Здравейте, скъпи инвеститори! Казвам се Богдан и днес искам да споделя с вас моята инвестиционна стратегия на пазара на ценни книжа. Работя в тази област от 2013 г. И през това време разработих уникален подход за инвестиране, който генерира стабилна и висока възвръщаемост. Аз съм основател на компанията Цитадела, която е активна в управлението на средствата на частни инвеститори по целия свят. Работата ни се основава на три компонента – качество, надеждност и ефективност. По-нататък бих искал да ви кажа с какво работим. Услугата за копиране на транзакции е такъв начин на инвестиране, когато инвеститорът прехвърля средствата си на надежден брокер, а аз като мениджър нямам достъп до пари, но имам достъп до търговия с финансови активи. Целта ми е да реализирам печалба и да получа финансова печалба за инвеститора. Какви са предимствата на свързването с услуга за копиране на сделки като цяло? 1. За да може инвеститорът да инвестира пари в различни инструменти, инвеститорът не се нуждае от допълнителни знания и умения за инвестиране, защото професионалистите го правят вместо вас. 2. Нямате нужда от време за проучване на пазара, за анализ на инструменти, например, да седите по цял ден в класациите, да видите какво се случва. Управителят ще направи всичко за вас. 3. За да реализира печалба, мениджърът съставя портфейл и управлява активите на инвеститора. Напоследък стратегията ми позволи да достигна над 1000%. Въпреки това, за да разширя портфолиото си и да увелича възвръщаемостта, търся нови инвеститори, готови да вложат големи суми пари в мен. Ако се интересувате от инвестиране в надежден професионалист с доказана успешна стратегия, тогава съм готов да си партнирам с вас. С мен ще получите не само висока печалба, но и професионален съпровод и подкрепа. Благодарим ви, че отделихте време да гледате това видео. Ако имате въпроси или се интересувате от сътрудничество, моля свържете се с мен. Сигурен съм, че можем да постигнем големи успехи заедно.